9 февруари, Чепеларе, годината е 2018. Преди точно 20 години на тази дата знаменитото момиче от Чепеларе, Екатерина Дафовска, донася на България единствения златен олимпийски медал от зимна олимпиада. И така, олимпийска шампионка Катя Дафовска от България в дисциплина за 15 км. Поздрав за това златно наше българско момиче, което е едва на 22 години. Днес този ден се празнува тук като своеобразен национален празник. Децата не учат, а на Мечичал се организира състезание по алпийски ски, сноуборд и биатлон. Разбира се, с присъствието на патрона на състезанието, Екатерина Дафовска, която се опита да мотивира всички да бъдат шампиони. Най-вълнуващото е това, че децата имаха хъс за победа и това се вижда само на състезания, когато има. Така че нека да има повече такива хубави дни. Всяка година общината много добре го организира и се старае максимално, така че всички деца и гости на Чепеларе да бъдат доволни от състезанията и от празника. 9 февруари е паметен ден за Чепеларе и след 98 година винаги на този ден се празнува зимен олимпийски ден за цялата община. На този ден се организират спортни мероприятия, както в града, така и на пистите на Мечичал и присъстват децата от цялата община. Най-красивото е това, че зимата, Чепеларе е зимен център и нямаме досега, допреди 20 години нямахме такъв празник, така че да изкараме цялото население да се качи на Мечичал, да празнуват, да състезават, децата да са по пистите, това е най-ценното. Радвам се, че моята титла е не само медала, който донесах за България, а и всичкото, което след това се направи като празник, олимпийския ден за малките деца. Това ще донесе бъдещите ни малки шампиони и дай Боже големи. Днес, когато кажем Чепеларе, погледите ни са насочени и към другия знаменит чепеларец – Радо Янков, който се надяваме да донесе още един медал, дай Боже златен, от Олимпиадата в Пьонгчан.